И здравейте хора, днеска ще играем Спайдермен. Някаква игричка. Както ви обещах, почваме с игрите. Чакайте, че още не съм играта. Не знам, няма права голяма поредица. И малко. Не съм знал. Идем по. По-маленько ще играем, защото не знам. Трябва да вземем на карта спалната. Но място събира и... Тук е нужда. Не, честно казвам си. Колко пари. Опа. И това е края за клипа. Малко пак бързам. Днеска не съм много тежък ден имах. Това ще... Чао хора. Както казвам, абонирайте се за канала ми. Чао.